аз мисля, че великденските яйца представляват една своеобразна поздравителна картичка. Един много мил и много скъп дар за любимите хора за празника. Яйцето, като зародиш, е станало символ на възраждането, на зараждането на новия живот, на обновлението, на израстването, на пълнотата, на богатството, на целостта. Яйцето е една абсолютна потенция. Ние не знаем дали тя е добра или е лоша. С яйцето могат да се правят и зловредни магии. Тоест, тази потенция може да бъде натоварвана с положителни сили и значения или с отрицателни. За Великден ние натоварваме с най-положителните знаци и енергии. Това става, като я боядисваме от една страна. Тоест, червеният цвят придава своята магическа сила и значение на яйцето. А писаното яйце, което допълнително е изрисувано с тези символи отгоре, става двойно по-силен носител на тези значения. Защото върху него са изписани кръстовете, върху него са изписани растителните мотиви, върху него са изписани житните класове, петела, райската птица, понякога има хора или пък великденските благопожелания, Христос воскресе в пълна форма или пък съкратено, или по тях са изписани инициалите на човека, за когото е предназначено. Едно време хората, не всички са могли да четат и да пишат, и всъщност тези орнаменти, тези фигурки са техните благопожелания към техните роднини, към техните приятели, към техните кумове по случай празника. Ние демонстрираме на нашите посетители, на нашата публика една стара техника за украсяване на великденски яйца, която е съществувала в миналото в България. Тя е била разпространена в Самоковско, в Ихтиманско, в района на Долна Баня, Костенец, Момина Клисура, в Чепинската котловина, селищата, които образуват днешния Велинград, също и в Ракитово, в Етрополе съществувала. Техниката е за украсяване на яйцата с чист пчелен восък, с помощта на един много прост уред, който се казва писалка. Писалката в миналото е била изработена от завита на тръбичка или на фунийка, сребърна паричка, която е била поставена в отвора на една пръчица или една пъхната в една разцепена пръчица, дръжката. И писалката се потапя или в съче с постоянно стопен восък, или ако е по-широка фунийка, в по-широкия отвор се поставя едно малко парченце пчелен восък. Той се загрява на пламъка на свеща или на топлината на печката, за да се разтопи. И восъка започва да изтича през тесния отвор на върха на писалката и започва да пише, и с него вече може да се рисува върху яйцето. Тази традиция също, както не можем да определим от кога датира и правенето на мартеници, да речем. Но може да се каже, че това е една доста стара техника, защото тя съществува в много страни от Централна, Източна, а и Северна Европа. Пак по същия начин, украсяване на яйцата с писалка, с чист пчелен восък, и това широко разпространение, според мен, е едно от свидетелствата, че тя е доста стара. Намерени са писани яйца, които датират от 11, 12, 13 век. Не просто боядисани, а боядисани и писани
което доказва, че тя е доста стара. В Полша, в Украина, в Чехия, в Унгария. Мисля, че това, което демонстрираме, е най-старата известна в България. На много хора им е познато шаренето на яйцата с восъчна свещ. Восъчната писалка със своя тънък връх и тясна дупчица дава възможност за изписване на една по-тънка, по-съвършена линия. А по този начин дава възможност да направят по-сложни, по-красиви орнаменти. Днес изписахме великденски яйца по стари методи. Едното всъщност е от етрополе, петлето, което показва тук яйцето, да, то било стара традиция от етрополския регион. А другото е с типични български мотиви също така. При дъщеря ми също мотивите са различни, тя ги комбинира, но от велинградско, предимно това с точките. Така че се радваме, че опознахме много интересни особености на яйцата от различните региони на България. И аз исках това да бъде един хубав урок за детето и за мен, какво можем да направим, как да развием фантазията си и да бъдем в същото време част от традицията.